На колко години сте? На 59 години съм, на 4-ти август ми направих. Моля ви се, и ме викам на полица или жандармерия, тръгна, и аз ми викам, българи ли ще ти? Един му удра с палката в корема, и аз леко е така. И другия направо с главата с това, сега ще пусна ти водата. Две ви удариха, точно виждам тук. Главата директно с палката. И паднат и чека да ме шмачкат. Добре, че една от полицаите. Няма, аз нищо не викам, българи ли сте, спокойно викам. Нищо не правя. И му обяснявам, викам, е, син мол ми бъдеш, викам. Вие не сте ги предизвикали. А нищо не съм, бе. И през цялото време викам, българи ли сме, какви сме. Бяхте на първа линия, нали? Да, на първа. Просто на първа линия, добре. Не е добре. Бегайте ли ми казвате? Не пипайте. Защо пипате камерата? Преса, защо пипате камерата? Бях на пейката най-спокойно. Нищо не направих. Как па се нищо направихте, бе? Ето този човек, ударихме един журналист, избиха му техниката и там се шути, след като си го взел за всичко от земята, шути, че българската полиция го ударила и този човек тръгна с палка към него. Ето този си спомен. Окей, дай да връщаме хората. Еми, я не съм уй! Кой го начин? Извинявайте, но не е редно това, което правите. Преса. Не е редно. Към царя ли? Към царя ли?